Здравейте! Много от вас вече вероятно познават Боян Бенев, който тази вечер е тук при нас в Софтуни, за да води семинар на тема маркетинг на софтуерни продукти и услуги. Здравейте от мен! Боян е доста забележителен човек в стартъп общността в България. Има над 15 години опит в маркетинг областта, както и е стартирал доста бизнес и е развил. Здравей и добре дошъл! Много ми хареса подбраното представяне. Супер, благодаря ти! Благодаря за поканата. Мисля, че има малко повече хора след това. Ще се съберат със сигурност. Ти си започнал, доколкото знам, първата ти фирма на 16 годишна възраст. Може да разкажеш малко повече как точно ти хрумна идеята, с какво точно се занимава компанията? Всъщност до вечера ще говорим повече за, разбира се, почти изцяло за IT средата, което ми е една от най-новите сфери, в които се занимавам от последните 5-6 години. Като започнах на 16, беше маркетинг компания, предлагахме маркетинг услуги към големи компании, като Coca-Cola, например, които имаха продукти или елементи от продуктите си в случая на Coca-Cola, които искаха да позиционират към нашата възрастова група, тогава 16 до 18, след това 16 до 24. И ние провеждахме фокус групи, проучвания и така нататък, за да видим някои елементи от тези продукти, как могат да се оптимизират. Това беше първото нещо. Сравнително, да. Доколкото знам, ти си живял доста време в Великобритания. 18 години, да. Но си решил да се върнеш в България. Защо? Чак реших, не знам, обаче се върна в България. Да. Така се получиха нещата. Уж дойдох за едно лято и след това, за да си представя две малки книжки, които излезнаха 2009 година. И 2009 година стана 2015 година. Така че. А тези книги на каква тема са били? Ами, те са много интересни от няколко гледни точки. Едната се казва малка книга за бизнес, другата се казва малка книга за реалността. И се последваха две, като ще се рекламираме, се последваха 2012 година от две поколения. И трите са издадени от жена 45. И идеята на първите две беше малко да провокира дискусия покрай някои теми за бизнеса. Например, всеки си има идеи за продукти или услуги или неща, които би искал да направи за себе си като бизнес. Защото много хора им липсва структурата, около която да обвържат тези идеи. И идеята на тези книжки, всички и двете в различни аспекти, бяха да провокират просто твоята мисъл и да се обсъжда с приятели, родители и така нататък. Тоест, твоята идея е, че хората имат някаква мисъл какво да направят като бизнес, но нямат идея точно как да го структурират и да го развият. Да, или откъде да започнат. Тоест, бизнесът изглежда като много плашещо нещо, а не би трябвало да е така. Не е лесно нещо, но пък е, нали, има логични стъпки, които се следват. Ти си доста ден човек, знам, че работиш по няколко проекта в момента. Би ли разказал за някой от тях малко повече? Те наистина са доста разнообразни неща. Може би по-интересното е това, което правим с Mammoth DB, ако сте чували. Е една Big Data Analytics компания, която има един много готин екип от основатели. Аз там участвам като маркетинг, каквото и да искате да се води CMO или както и да е. В момента точно сме на много интересен етап. Скоро предстои да се развие компанията доста по-мащабно, се надяваме. Много интересен продукт, който вече се използва от доста компании в България и в чужбина, включително DHL и още някакво други интересни компании. Покрай структурирана Data Analytics и така нататък. Не знам на български какви са аналогиите, обаче сигурен съм, че ги има. Така че. Чудесно, звучи много интересно. Желая ви успехи с фирмата и съм сигурна, че ще направя много интересно събитие тук сега. Да се надявам, мисля, че беше искрено от това, така че. Да. Мерси.